Така, здравейте! И за много години, понеже не сме се виждали, дано зимовката да е била успешна за абсолютно всички. И така, да видим какво става тук. 11 градуса и сега тук имаме беляно. В интерес на истината това в тези двата няма. В тези двата обаче има. И са живи, защото ги виждам, че излизат. Значи няма какво правя въобще. Горе да се качвам. Днеска сме 27-ми, значи след потопа. Вчера беше тук направо потоп. Не е истина, не мога да ви опиша какво беше. Виждате ли тук дупката на кошера? Най-вероятно това е от калвачи. Са го накалвали, но в него, както казах, нямаше нищо. И сега да отидем и да видим какво правят другите бубонки. Още тук не се е оттекло направо. Всичко е на кафат. Джвъка, цвърка и не мога да ви опиша кога чува са дерето. Дерето няма капка вода. Тук е направо. Всичко е луда работа. Не мога да ви опиша вчера за какъв дъжд ставаше на въпрос. Под ваната е гъл. Щях днеска иначе да направя едно джакузи, обаче няма как да запаля във водата огън. И така. Минзухарчетата почнаха да се показват сравнително много добре. Ще спра за секунда. И така, ще ви покажа 11 градуса. В това няма, но мизухарчетата много взеха да ми цъфтят. И вече в тях влизат малки бубунки. Те още не са цъфнали, след малко ще цъфнат, но там цялата ми почва да става да жълтее. Чувам, че бъзга някъде, но не мога сега да я видя. Още не са отворили как трябва. В принцип много имам. Тук всичко ще стане жълто. Ще ви го покажа след известно време. И сега да дойдем за това, което исках да ви кажа. И сега най-вероятно всички сте хранили през топлите си дни. Но според мен това не е хубаво. Сега ще се опитам да ви кажа защо не е хубаво. Вънките летят, там не излизат. Те тук си бачкат между другото, но още е такова рядка е работа. В смисъл, вчера нали ви казах, всичко още чисто мокро. Бъзгат. И сега най-вероятно всички ще почнете да самятате да храните като за световно. Сега ще ви покажа аз как бих хранил. Ето едно шенце да речем. Като пример ви го давам малко шенце, половин литър, защото иначе няма да стане. Сега имам загуба естествено, този най-силния загина. И аз сега ще ви покажа защо смятам, че е загинал. Ще го отворим да видим. Тоест няма го вътре, евентуално. Виждате ли как е дран? Как е дран? Мисля, че това някакво пиле е чефтало тук. И заради това от притеснение тези са си отишли. Тоест не съм ги отварял да ги видя. Ето ги къде са. Сега ще отворим да видим какво се е случило вътре. И ще ви покажа как евентуално да храните. Видите сега, тоест не е задължително. Нали сме се разбрали. Това е мое виждане, мой начин. Или не точно мой, но да речем скопирал съм го от някъде и съм стигнал до извода, че е доста ефикасен. Сега, видите, една много малка дупчица на шишенцето е тук. Пълните го с захарен сироп 2 към 1. Даже може и в момента и по-гъстичък да го правите, за да може да им дадете на бобулките. Ето и къде са и тук. Не от липса на храна, ясно е това. Една секунда. Така. Продължаваме. Да видя дали движи ли са. Добре, движи се. Продължаваме. Ето гледайте сега. Първите две пити са изключително прекрасни медопергови. Медопергови. В третата също има ложа, но сега какво е долу? Виждате ли долу за какво стана? Просто ще да се пробвам за светкавица. Светнахме. Така. Виждате ли какво е долу? Семейството е разпиляно навсякъде. Както ви казах, мисля, че това се дължи точно на това, дето го е притесняло птиче някакво. Така, ето къде. Всичко е мед. Пълен е с мед. Не е глад това нещо, а е просто притеснение. Зимно притеснение. Затова ви обяснявам, не ровете зимата по никакъв повод в кошерите, колкото и да ви се ще.
Не го правете, но никой не иска да чуе. Ето ги къде са. Да. Ето ги къде са. Пчеличките няма пчели вътре в. А просто цялата история е. И навсякъде са тук. Просто са пръснати. Това значи, че от притеснение най-вероятно са си заминали. Тоест нещо ги е притесняло от зимата и зато и са си отишли. Това ми е единствената загуба. Ето къде. Са били точно на меда. Ето къде. Тия деца останали са били върху меда. Виждате ли? Даже има още незапечатан мед тук. Пергичка тук там е. Ето ги къде са. Има перга. Незапечатан мед. Въобще лоша работа. Но, какво да правим? Сега няма кой знае какви варианти в цялата работа. Случилото се е случило. Връщаме всичко. И така, каква ми беше мисълта? Това ще бъдат дотации. Ще дадеме на семействата, които сега ще почнат по-бързо да се развиват. Така, сега другото, за което беше, за подхранката. Помните едно и такова шишенце с... Аз лично предпочитам тия плоските, да ви призная честно, понеже на мен тук местото ми е малко, горе-долу е едно шишенце местото. Виждате ли как е така? Едно шишенце и тук имам малко. Шишенцето влиза идеално и така. Пробивате му една дупчица и точно където е вашето гнезденце, пчеличките го слагате ето така върху рамките и го завивате. Ето е това нещо трябва на практика да се получи. Ето е тъй. И трябва да ви кажа, че това според мен е един от най-готините варианти на подхранване. Поне до които изводи аз съм стигнал. Сега, съответно, всеки си има начин. Нека всеки да прави така както реши. Защо по този начин аз лично го правя? Или ще го правя, или го правих. Вече не храня, както знаете. Но на времето като хранех, така ги храних. Защо го правя така? Защото шишенцето под найлончето, когато седи, то ще се сгрява от самата топлина на пчеличките. И вече е време, имаме тук-там нещо излезнало в природата. Спокойно можем по едно такова шишенце, но въпреки всичко, пак ви казвам, една дупчица ще пробиете. Когато пробиете една малка дупчица, не се притеснявайте, няма да изтече. Вакуума, който се създава вътре, не му дава да тече. Дупчицата някъде в рамките на около 2 мм, да речем, аз с едно такова шълце го пробивам. Като го обърнете, спира да капи, нали? Като го обърнете, спира да капи. Слагате го над това и пчелите го взимат много бавно. Много бавно. А понеже е под завивката, това нещо стои топличко. И вашите пчелички могат винаги, т.е. не са ангажирани маса пчели, както като им сложите питка са юрват всички да вървят. А тук, примерно, това нещо те ще го вземат за около една седмица, половин литър, в което в случая е предостатъчно за тях. Даже колкото по-бавно го взимат, толкова по-готино. По този начин няма рязко да се разшири, когато им плеснете там храните, няма рязко да тръгне развитието на майката и след това при едни обратни захлаждания, в смисъл замръзвания, вашите пчелички да си ходят. Такива работи в общи линии. Излизат бабунките вече. Няма да ги храня, както знаете. Няма нищо да им правя. Нека сами да се оправят. Те ще си преценят и колко пило да си заложат. Оп, изкараха. Чистят са. Тук отдолу вече има. Значи и друг път и оня ден беше топло и оня ден са чистили. Тъй, че се чистят. Такива неща за сега. Излизат, виждам ги, връщат се с прашец някой. Това значи, че има цъфнали кукиченце тук там. Може и мезухарчета, нали? Но прашеца е блед. И такива неща за сега. Хайде стига толкова, че ще се затегне много. Пожелавам успех на абсолютно всички. И дано да нямате загуби. Лека и успех!